Сега, приятелчета, ще ви покажа как от едно пиле може да се направите доста неща. Може да се направите и дюнер, може да се направите от самия бут пилешка пържола, от крилата може да се направите лале, а от гърдите месо за готвяне, което да сложите в каквато и да е манджа или яхния. Имам два ножа. Един ми е купен от домашни потреби, такива ножове, с които работя в фирмата. Другия нож е от Kaufland. Единия струва 5 лева, другия струва 8 лева. За целта ще предпочита този, който, защото е видимо самото му строение много по-качествено, по-дебело, докато той от Kaufland е тънка стомана, то не е стомана, ми е ламарина. Първо, махам тази диска, защото на паркплота ми е по-удобно да работя. Виждаш ли обаче, тук те хванеш това? Хващаш го. Значи първо се маха трътката по този начин. Тази трътка се хвърля. След което махам самите бутове от тук, отзад. По този начин обръщам, махам крилата. Така. Тук има едно месо, което също им трябва да остава. Това е в гърдата вече. Така. Това са гърдите. Един разрез. И го нараних леко, само че пилето в момента е топло и заради това не става много хубаво. Това е кожата. Самата гърда. Сега да видя ще стои. Така. Това е капката, както се казва. Това са гърдите. Така. Това е яреца, тук яреца се обира хубаво. И в момента нещо, което аз много държа, по самия кокъл остава отзади едно парче кожа, което аз се старая, повечето колеги им говоря, като ги съветвам да го махат, защото всяко едно останало парче по месото, хвърлено в кокъла, това е загуба. Ето тук това се маха, също може да се използва за готвени. Това е месо за готвени, което аз го обирам винаги. Това не се хвърля, нищо не се хвърля, абсолютно всичко. Дори като сварите самия кокъл, който става, може да направите хубава пилешка супа. Това се маха така. Това е вече хубав кокъл, който няма месо по него. Сега, това го оставяме на страна. Това е самия пилешки бут. Също се занимавам с направата на пържола, много рядко, разбира се. По този начин са бели. Ето, само да си оправим малко какафонията тук, защото мисля, че става много неразбираемо. Кожа, трътка, месо за готвяне, гърди. Това е бонфилето. Това се нарича капка, която трябва да бъде оформена много добре. Това е капката. За целта ще направя една манджа. Това се маха, бонфилето. Трябва да има някакви костички. Така, това е капката. За целта само, че аз сега ще направя на манджа. Така, този начин. Това е манджата, ножа ми. Трябва да правим другия нож да видя как реже. За съжаление не разполагам с маса. Това мога да наточа по следния начин. Така. Така. Това е манджата, казах. Ще направя от нея яхния. Така. Това е манджата. Това е самия бут, който се прави пържола. Как се обезкостява бут? Сега ще ви покажа.
Така. Ето едно малко щялчко махано. Това е пилешката пържола. Това е кокъл, той се хвърля. Следващия път може да се прави с кожа, може да се прави без кожа. Аз за целта няма да го правя с кожа, ще го правя без кожа, защото обичам пържола без кожа. Вечер ще направя с вино. Много е топло. Самото пиле се изтоплило и е много топло. Много трудно се обезкостява. Тръгвам винаги от дебелата част. Като правя този, тук е покрай ябълката, правя друг разрез, отворено е. После се връщам пак назад. Така. И има едно малко кокълче. Така. Това е самата пилешка пържола. В момента се бавя, защото ми е напрегнато. Моята професия е това. С това се занимавам. Това е пилешки крила. Правя лале. Ето как се прави. Няма човек, който някой до момента да ми е бил рекорд от 270 кг. Лале с такива крила. Това ми е нормата. Ето как се прави. Значи мога да го правя с затворени очи, когато тока е спирал също го правя. Това е темпото, с което работя. Но в момента ми е много топло, ми е мазно и не мога да работя още по-бързо, да ви покажа какво е темпото. Това е лалето, което се продава за по 8 лева килограма. За да си стига, знаете как да го направите, това е много практично, страхотен деликатес. Аз много за да отбягам да ям пилешко, но както и да е, това е лично моя преценка. Така, благодаря ви много за вниманието. Ако нещо съм ви помогнал, както на Чичо Митко, който искаш да му покаже как се обезкостяват пиле, това видео е специално за него. Всичко добро, лека вечер желая!